О! Да, аз имам един трек, който трябва да има. За къде е слова? Една секунда е сигурно. Go DPS, let's go! Вземат. Вижте го обратно, вижте го обратно. Медек! Фак, чек. Няма зелено. Ей, спадна ми DPS-а на края, човек. Ева! Телепорт ротейшн. Иди, че го набили, че попада много. Не, нормално е. Той го предполагам, че го поигравал, а то не е чак толкова. Ема, защото я съм го претен и... Ами аз мисля, че DPS-а ни е окей. Да, да сте. 100 DPS го убива. Ще го убим, да, аз не видя, че скоро не виждам колко време фазирам, защото DPS е точно така. Това не ми стигна си утре. Ето за това става дума, човек, как съм фул каунтери ме порча. Нема толкова бъгла магия. Иде ми, дойде ми, скил. Мърне, мърне. Ще запасим си на тук мърне пак. Мърне пак, че му гасим. Да, фанна се гласим. Лейзна, лейзна. Няма зелено, няма зелено. Аз поздърпнем и тапо. А, ти пидеваш. Това буши да е по-целено. Майка е. Че е, че ме спан хаори пора. Пора ли си има добър? Хил не съм. Са ще е фана. Тама сега по-тош тук, къде тама си говорим. Нормално. Окей? Okay. По-близко до края или до към центъра? Е тук. Е тук, къде съм аз в момента? Ето, в този кръг.
lupnem Jorba. Не, не, похуй. Ей, фак! Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ето се верете, се верете. Ще трябва да има към аси. Фак, на Мейси. Сварете се.